Отборите на Дунав 8806 и Нефтохимик 2010 изиграха интересен двубой, в който си размениха водачеството няколко пъти. В крайна сметка гостите от Бургас се поздравиха с успеха. Зрителите в зала Дунав станаха свидетели на истинска дерби среща. Сините фей започнаха силно и след 10 минути водеха с 17-10. През втората четвърт Нефтохимик навакса изоставането си и на почивката пасивът му беше само една точка – 30-29. През второто полувреме гости се увеличиха още оборотите, поведоха и въпреки, че момичетата на Георги Бошков стояха близо в резултата, успяха да извоюват крайната победа с 68-70 точки. Най-резултатна за домакините бе Кристина Сантяго, отбелязала 17, а Виолина Кочева добави 14. В следващия кръг Дунав 8806 гостува на Левски. Срещата е на 14 декември от 17:30 часа в столичната зала Универсиада.